Майки с малки дечица и акушерки събра на празник Центърът за родители в Велико Търново. На бабин ден тук дойдоха да благодарят за грижите майки, посещавали центъра още като бременни. Значи, за съжаление, според мен в България акушерките остават малко в сянката на самите доктори. Може би по-голямата част от работата я свършват те, разбира се, освен ако няма някакви осложнения. Те са жените, които помагат на майките и които ги подготвят за самото раждане, а много често и те самите извършват раждането. Какво искате да им кажете специално на тях, на акушерките? Искам да им кажа да продължават да бъдат така нежни и внимателни, защото те самите са жени и знаят какво е раждането и знаят, че това е един от най-важните моменти в живота на всяка една жена. И да продължават да се стараят към все по-добро отношение към родилките. В моето раждане акушерката доста ми помогнаха в моя случай точно, на мен доста ми помогнаха акушерките, показваха ми, бяха плътно до мен и ми казваха как да се държа и какво да правя при самото раждане. За съжаление не можах да го родя по естествен път, родих го с секцио и пожелавам на акушерките да са все така до самите родилки, да са все така всеотдайни и да помагат, защото той е един момент за една майка е много важен и ако е за първи път не знаят какво да правят и да са до тях и винаги да им помагат и да се отзовават. За празника в центъра дойде и акушерката с 50 годишен стаж Вера Деневска-Дочева. След 35 години в Великотърновското родилно отделение тя и днес продължава да помага на родилките. Спомня си времето, когато през 1964 започнала работа в село Дъскот и когато имали по 5-6 раждания на нощ. Сега лекарите са тези, които водят ражданията, а акушерките са по-отдалечени от родилките. Сега имам чувството, че лекарите са на първа линия, акушер-гинеколозите, а акушерките са малко в страни. Тази тенденция ми се струва, че трябва да бъде променена. Все пак акушерката е водеща в раждането и би трябвало акушер-гинеколога да се намеси тогава, когато е необходимо. Едно нормално раждане спокойно може да се води само от акушерка. Така беше. Ми се струва, че така е. Отдалечени са. Сегашните родилки са отдалечени от нас. Какво пожелавате и на родилките, и на акушерките, които им помагат? Аз пожелавам на акушерките да отстояват своята професия, своята работа, своето достоинство и да бъдат по-близко до родилките. Те трябва да бъдат техните първи помощници, те трябва да бъдат до тях и по време на раждането, и преди раждането, в женската консултация, и след раждането. Просто трябва да бъдем по-близко едни до други. Червен конец за здраве върза на ръчичките на малките деца ръководителката на Центъра за родители Тони Калушкова.